темата за Олимпиадата в Париж, която, знаете, завърши изключително успешно за българските спортисти. Част от българските медалисти завоювали златото и среброто за България на Олимпийските игри в Париж. Вчера се прибраха от дома. Как бяха посрещнати олимпийските шампиони по борба с Семен Новиков и Магомед Рамазанов и сребърната ни медалистка в художествената гимнастика Боряна Калейн? Да видим атмосферата от тържественото им посрещане. С гайди, лаврови вънци и потоваците на стотици у нас се завърнаха двама от тримата ни олимпийски шампиони – Семен Новиков и Магомед Рамазанов. Новиков остави послание за младите български борци. Не се отказвайте след всяка трудност или загуба, защото загуби ще бъдат винаги, но най-главното да не се предавате до край. Аз имах много загуби, имах сериозни контузии и най-накрая спечелил каквото исках. А Рамазанов благодари на българите за подкрепата на руски. Благодаря много. Благодаря на цяла България, че ми даде шанс и се радвам, че успях да се възползвам от него изцяло. Не можех да знам дали ще стана първи, защото всички участници са на високо ниво. Но за всеки матч се настроивах все едно ми е последен и се получи добре. Екип на Нова посети залата във Велико Търново, в която Магомед е провел част от подготовката си. Даже последните тренировки на Магомед преди Олимпийските игри бяха именно в тази зала, но първо тук дойде неговия брат Рамазан Рамазанов. Изключително скромни момчета, тихи, спокойни, хора, които влизат в залата, за да работят. Равносметката след игрите показва, че България изпраща най-успешната си олимпиада след Сидни в самото начало на новия век. Все още ми е много трудно да осъзная какво точно постигнах на тези олимпийски игри. Да, България има своя медал в художествената гимнастика, за което целият отбор сме безкрайно щастливи. Наистина, начинът по който се представих на това състезание беше просто невероятен. Аз се наскочих стократно спрямо това, което показах през цялата година, от което съм още по-щастлива. Така се чувствах уверена, защото го бях тренирала и знаех, че мога да го направя. След това вече просто наслаждавах се на всичко останало. Огромна радост за България. Сега гост в студиото на твоя ден е нашият колега Тодор Христов, който проследи представянето на българските олимпийци на игрите в Париж. Добро утро! Добро утро! Ти лично с какво ще запомниш тази олимпиада? Беше там от първо лице, видя всичко, видя атмосферата, видя победите и загубите на нашите спортисти. Ще запомня олимпиадата с добрата организация на французите, които отново се показаха като класа в това отношение. Впечатляваща олимпиада с пълни зали във всички спортове. Много специалисти казаха, че такова нещо не е имало, дори в спортове като вдигане на тежести, художествена гимнастика. Нали, не става дума само за плуване и лека атлетика. Залите бяха пълни с публика от целия свят и олимпиадата се превърна в празник, както подобава. Що се отнася до българското участие, страшно много медали. За мен това беше първа олимпиада, която отразявам на място и естествено много голяма радост, когато интервюираш хора, които са донесли отличия за България. Какво те изненада най-много? Изненадаме големия брой медали, честно казано, за България. Три олимпийски титли, толкова имахме и в Токио преди 3 години на предишните летни олимпийски игри. Но в първите 4 издания на летните олимпиади през новия век общо имахме 3 титли, така че това в Токио беше прието по-скоро като изключение. Сега вече говорим за тенденция, надяваме се тя да се запази. Иначе върхови постижения на олимпиадата в световен мащаб, пълни стадиони, всичко, което зрителите искат да видят. Да, вече гледаме към Лос-Анджелес и стискаме палци и на следващата олимпиада българските спортисти да се представят толкова достойно. Как според теб ще отзвучат основните скандали, които съпътстваха тази олимпиада? Не може да не споменем и тази тема. Един от тях, един от тези скандали, свързани с половата принадлежност на част от участниците, особено в бокса, където и ние бяхме потърпевши. Въпроса с половата принадлежност на двете състезателки по бокс, става дума за тази от Тайван и от Алжир, които са, една от тях беше пряко замесена и в българското участие, победи и българска състезателка по пътя си към олимпийската титла, е строго политически. Mm-hmm. Той е насочен към руския председател на Международната боксова асоциация. Асоциация, която не е признавана от Международния олимпийски комитет в последно време. Не случайно Международния олимпийски комитет отне правото на тази асоциация
да администрира олимпийския турнир. През миналата година на световно първенство двете състезателки не са издържали тест за полова принадлежност според тази асоциация. Тестове, които никой не е виждал и не се знае дали изобщо ще види. За разлика от тази асоциация, която към момента е спорна, появява се втора, може би ще има и трета асоциация. Международният олимпийски комитет не се интересува от подобни тестове. За него е важно какво пише в паспорта на спортистите. И в двата случая там пише, че състезателките са жени и да нямат допинг. Така че този въпрос е кристално ясен. Вие тук много често говорите за политика, където нещата са размити, докато в спорта има ясни правила и по правилата на Международния олимпийски комитет няма абсолютно никакъв проблем с участието на тези състезателки. Сега, без да подценяваме в никакъв случай представянето на нашите спортисти, част от тях не са с български произход, те са натурализирани българи. Какви ангажименти трябва да поеме държавата в подготовката на спортистите ни за следващата олимпиада, така че да запазим тези успехи и да надградим, да имаме нови? Ангажимента на държавата е много важен в дълъг повечето период. Повечето от тях разчитат на спонсори, какъвто е случай с Новиков, например. Точно така. Това е личен принос на хората, които помагат на българската борба. В случая Гриша Ганчев, който не е тайна, че е основната причина Семен Новиков да дойде да се бори за България. Никой не трябва да си мисли, че ако има много добре подготвен българин, който да спечели медал във въпросната категория, някой ще инвестира средства, за да докара друг борец от Украина или от Русия. От друга страна, това са професионални спортисти, които не са успели да се реализират на своя територия и търсят друго развитие. Ако се върнем 130 години назад, първия олимпиец, участник за България на олимпийски игри в съвременната история на игрите е швейцарец Шарл Шампо, така че това не е нещо ново. През 2000-та година Армен Назарян, който 4 години по-рано става олимпийски шампион за Армения, после получава български паспорт и печели втората си олимпийска титла за България, така че това не е изненадано. Въпросът за намесата на държавата е много важен, защото години наред тя абдикирала от спорта и това са проявленията. Можем само да се радваме, че има хора, които идват тук, имат желание да се борят за България. И след това, между другото, след края на кариерата си остават у нас, за да помагат на спорта, както е случая с Армен Назарян. Той беше треньор на националния отбор по борба и донесе много успехи. Добре, благодаря ти за този разказ от първо лице за атмосферата на Олимпийските игри в Париж. Разделяме се за кратко сега, за да видите рекламите, след което ще говорим за проблемите в психиатричната помощ в България. Знаете, имаше трагичен инцидент в болницата в Варна, при който загина пациент. Защо се стигна до този инцидент и изобщо как трябва да се подобрят условията в тези отделения, ще говорим след малко.